Ама с шумки отвън. Ало? Моко дигни. Ало. Стига, бе, че го ще Аре, не? Вижте го като първокласник були от тия безвозъчните бебенца, дето налагат. Арда робот! Перма! О, има чак, не, леко чашите, бе. Да, видях ги. Не махни се от там, защото ще направим бе. Чисти тия чаши. Твоя е тая. Махни я от там, бе. Колко е твоята? Махни я си такова, бе. Просто не мога да спре да се смея. Добре ли? По колко пъти си дръпна? По един-два. По 2-3 пъти. 3 пъти, 3 пъти. Агу. Пак нещо почна да натиска така. Как? Да, но някой като се напуша много и си някой ме хвана. Да, си стиска. Той по мозъка, нали? Да, Защото ти е топло е тук, нали? да. Не. Ама